Добър вечер, драги зрители, добър вечер на всички български патриоти, които са предпочели да гледат телевизия СКАТ, да видят нещо смислено, да научат нещо полезно. И се надявам, че нашето предаване «Нови хоризонти» наистина показва конкретно с най-малките подробности начина, по който може обикновения производител, малкия, средния собственик на бизнес да получи достъп до европейските средства. Искам да започна с това, че за първи път в това предаване, което вече е около 15 месеца, заедно с колегата Йордан Апостолов, депутат, заместник-председател на Комисията по земеделие и храни, както говорим, за първи път, поне с мое участие, ние ще се съсредоточим не в програмата за развитие на селските райони, а в една друга оперативна програма. Както знаете, оперативните програми се финансират от различни източници и затова при тях условията са малко по-различни, отколкото в програмата за развитие на селските райони. Искам да ви обърна внимание на това, че в момента, може би всички чувате, че стават едно договаряне на следващия програмен период. Докато преди една-две години от опозицията, имам предвид главно БСП и до някъде ДПС, ви плашаха, драги зрители, че няма да има никакво подпомагане, че 20-та година свършват вече евросредствата и България остава на произвола на съдбата. Това не е вярно. Това бяха типичните фалшиви новини, които ви облъчваха. И тези дни също продължават да ви облъчват за това, че се е състоял исторически конгрес на БСП, в който е обявено вече штурмово завладяване на властта в България. Да ви успокоя, няма никакви такива опасности, защото наистина е опасност БСП да дойде на власт. Опасно е, защото това, драги зрители, е партията на българската олигархия. И аз на този конгрес не чух тази олигархия да обещае от името, защото много от хората на тази олигархия бяха на първите редове на този конгрес, да обещаят, че завземайки властта, идвайки на власт, БСП ще отдели примерно 1 милиард лева за това да се изгради система от домове в селските райони за деца с увреждания. Домове, които и сега в момента съществуват само в областните градове, и те се наричат домове за медико-социално отглеждане на деца. Така наречените майчини домове. Аз не чух такова нещо. Хора, които взеха активи за десетки милиарди левове, които ги взеха за жълти стотинки, не обещаха, раздавайки справедливост, че ще заделят част от това, което те имат, от огромните средства, които имат, за това да се помогне на най-нещастните, на най-необлагодетелстваните. А аз заявявам, че това са майките затворнички, майките, които са принудени в малките селища, в малките села, да се грижат за своите деца с увреждания, и то непрекъснато през целия ден, защото няма дневни центрове, няма къде да ги дадат. Там според мен и продължава да виси проблема, и неговото най-ефективно решение е с изграждането на домове, където те да могат да дават за определено време децата си. Дали за два, дали за три, дали за една седмица, но да могат по-малко от малко държавата да им помогне, и това е най-ефективният начин. А не, както едни се появиха сега, не знам дали разбрахте, че вече има втора организация. Едните казаха, държавата не изостави, а другата казва, държавата не изостави всички. И едните носят черни фанелки, и другите, само думата всички е добавена към втората организация на хора, които искат да получават все повече и повече пари за това, че са превърнали в професия отглеждането на деца. Има такава професия, за съжаление. Това не е решение на проблема. Но да си минем към нашата задача, да ви сложим нещо на масата, да видите за какво иде реч и как може да се възползвате от европейските фондове. Да ви представя тази вечер, наш гост ще е инженер Ангел Ангелов, той е икономист също,
човек с много добър опит, експертен опит в разработването на европейски програми. Добър вечер, господин Ангелов. Добър вечер. С него заедно ще ви въведем в, драги зрители, за първи път това ще го направим така, в оперативна програма иновации и конкурентна способност. Защото това е програмата, оперативната програма с многото стотици милиони левове, където може да кандидатствате и вие. Хората, които живеете и в малките селища, които живеете и в по-големите, ще седим дома по-нататък. Средствата обаче са крайно недостатъчни. И в тази връзка, аз искам още като за начало да въведа, да знаете за какво става дума, да ви покажа една... Дайте първия материал. Не се вижда добре, но това е, искам да ви покажа просто, че това е картата, взета от Европейската комисия, която показва в коя страна, по колко лева на глава от населението се полага за регионално развитие. Благодаря. Благодаря за регионално развитие, драги зрители, а то до голяма степен регионалното развитие е свързано с развитието на инфраструктурата, с развитието на пътната инфраструктура. Сега искам да ви покажа и втория материал, за да видите вече в цифри на глава от населението, къде се намира България. Ето вижте как решила Европа, Европейския съюз, да задели средства за различните страни за тяхното приближаване към стандартите на Европейския съюз. Това са средства от така наречения кохезионен фонд. И вижте какви фрапантни разлики, драги зрители. На Естония, на глава от населението, се полагат 1427 лева. Словакия е една страна, която не може да се оплаче от лоша така инфраструктура и лошо регионално развитие, има 1368 лева на глава от населението. Латвия, 1200. Евро, господин Петров, извинявайте. Евро. Продължаваме нататъка в евро, нали, аз казвам в лева. След това минаваме към Унгария. Вижте, драги зрители, Полша, Чехия, Унгария и Словакия, къде се намират в... Правилно ме поправи господин Ангелов, става въпрос за евро на човек от населението. Вижте къде е Гърция, която вече 30, тя от 83-та година, 35-36 години черпи пари от Европейския съюз за регионално развитие. И вижте какво се полага в този програмен период на Гърция. Вижте къде е България. България получава около 3 пъти по-малко пари, отколкото Естония, Словакия, Латвия на глава от населението. Тя получава близо един път и половина по-малко пари от една Гърция. Хърватия, която вчера влезе в Европейския съюз, има два пъти и нещо повече средства за глава от населението. Благодаря за този материал. И това все пак, след това, като почнем да разглеждаме, ще имате предвид това, драги зрители, че България във всяко едно отношение, аз съм ви показал как стоят нещата и в програмата за селските райони. Но във всяко едно отношение България е в много лошо състояние в рамките на Европейския съюз. Ние излъчихме такъв елит, който не договори едни срамни условия, и аз съм го казал от този екран, че нашите ръководители на преговорния процес, които бяха в началото, Александър Бошков, който беше безславно сменен, също тази снахата на Централния комитет, как се наричаше, госпожа Кунева, да, Кунева, която се прекръсти след 91-а година, преди това се е казвала Пръмова. Тези хора договориха един безсрамно ниско ниво. И от това ниво вече надграждаме, но виждате какво са договорили, виждате какви условия са. България с тези темпове, три пъти по-малко средства, отколкото Естония и Латвия в своето регионално развитие. Тя ще продължава да бъде с лоши пътища, ще продължава да бъде с лоша инфраструктура, защото сме на много ниско ниво поставени в Европейския съюз. Не може само, тъй вярно, да, съгласни сме. Петров, кой не дрънка сега, тук някой по-нетърпелив би казал. Кой не дрънка ще тук, за... Кво сме направили ти? На срещата с Йотингер, еврокомисаря, един от най-близките съратници на госпожа Меркел, отговаряш за бюджета на Европейския съюз, аз му поставих
ребром въпроса с това, че България е силно подценена спрямо бившите съветски републики. Спрямо Полша, Чехия и Унгария. Аз бях на Роган. Там присъстваше, представете си, знаете ли кой е, кой е в председател на Комисията за регионално развитие в Европейския парламент? Представителка на ДПС. Представителката на ДПС. Тя е. Да ни казвам името. Така че имаме човек, който работи за регионалното развитие на България. Много добре. Виждаме докъде се стига. И в този ред на мисли искам пък да ви покажа и тези малко средства, които имаме, защото ние на глава от населението и по другите програми имаме средно около 2-2,5 пъти по-малко средства от тези страни. Нека да покажем третия материал, за да видите пък сега какво е изпълнението на оперативните програми. Нарочно ви насочвам вниманието към оперативните програми, за да може навлезем, така да се каже, в схемата на оперативните програми. Ми имаме общо взето едно нищожно изпълнение на програмите. Вече сме в 6-та година от програмния период и ние имаме доста скромно изпълнение. Общо е 22%. Някой ще каже, ама той има сега 23-та година. Драги зрители, 23-та година е дадено за калпазаните да се изпълнят програмите. Вие ще видите, че в края на 20-та година страни като Словения, примерно, ще са изпълнили 80-90% от средствата са ги освоили. Други страни ще има също към 70-65% ще бъдат. Ние ще бъдем, сигурно, като сме се засилили от 20%, сигурно стигнем до 40% за следващите 2 години, след като за 4 години сме проспали времето. Някой ще каже, ама ние по-късно почнахме, усвоиха, нали? Както и да е. Сега, вижте една програма за малки и средни предприятия, която е изпълнена на 100%. Единствената програма, която ви засяга вас, тя ще засяга и нашето предаване малко след това. Между другото, тази програма е изпълнена още в средата на 2015 година, представете си. Аз самия съм си поставил за цел да проверя защо всичките 200 милиона евро са дадени на банките, а защо тези 200 милиона евро са дадени с цел, разбира се, за да подпомогнат вас, малките производители, когато кандидатствате да получите по-благоприятни лихви, дали ги получавате. Не знам. Вижте програмата за добро управление. Ами как да имаме добро управление, като сме освоили само някакви си, няма една шеста не сме освоили от средствата, които се дават за 7 години. Вижте как спим, как не си изпълняваме парите, даже и малкото, които са два, казах, пъти по-малко, ние не ги изпълняваме. Селската програма, погледнете каква трагедия. Погледнете. Това са средства, които от Европейския съюз са предвидени да бъдат дадени и България всяка година има и график, между другото. Сложиха и 3-годишен срок, който трябва да сме изпълнили нещо си. Нищо. Калпазанска работа по линейки. 15% имаме наистина получени средства до този момент от Европейския съюз по програмата за развитие на селските райони. От 4 милиарда близо 5 милиарда, това са вече лева, ние имаме освоени 728 милиона лева. И искаме да цъфтим и да вържим в сферата на селските програми. Искаме да имаме конкурентна способност. Благодаря за таблицата. Драги зрители, исках да разберете чрез тази таблица, чрез тези данни, че от една страна ние сме силно подценени като страна, защото излъчихме лош екип, който не договори тези условия, като страна не станахме да искаме това, което искаше Полша при нейното влизане в Европейския съюз, това, което искаха при Балтийските републики. Ние не го поискахме. Госпожа ЕС договори нула килограма компоти, които можем да направим и плодови сокове от круши в България. Трябва да внасяме отвънка. Не може от български плодове да направим круши. Нула не е квотата. Имаме и други нули, сега да не говорим за тях. Но
сме много, много зле с изпълнението. И затова искаме сега с господин Ангелос, а той е дълъг така, тази дълга интродукция, да ви въведем вече в начина, по който може да получите средства по оперативна програма конкурентна способност. Тя се нарича иновации и конкурентна способност, но така е позната и затова съм я отбелязал по този начин. Нека да не ми се сърдите. Сега, искам, освен това, да ви покажа, драги зрители, ако това е възможно технически, да ви покажа как да влезете в самата програма в ИСУН. Това нещо много така получавам адмирации от, ако могат да покажат от апаратната, ако не, ще ви обясня само така, но по-добре, ако могат да покажат от апаратната. Програма ИСУН написвате в вашата търсачка в примерно в Google, натискате и написвате ИСУН 2020 на български език. И веднага ще ви излезе тази страница, която имаме сега малки затруднения, те ще я покажат след малко. Излиза ви страницата на този портал, който е гаранция за прозрачността, който може да влезете от него и да видите във всяка една от оперативните програми. В програмата за развитие на селските райони, да видите как аз се подобрявам връзката тук на моя компютър, дано да могат да ви покажат, как да влезете и да се проверите в програма иновации и конкурентна способност, да отидете, да натиснете и да намерите съответно програмата, за която ви засяга вас. Тя е с последните букви 2.040. Това е тази програма, за която сега ние ще разговаряме с господин Ангелов. И първият въпрос, който имам към господин Ангелов е: господин Ангелов, да кажете само заглавието на тази мярка и да кажете какъв териториален обхват има тя, за да не заблудим пък някои от нашите зрители. Значи, това, което аз искам да добавя, когато се влезе в системата ИСУН, там са показани всички оперативни програми. Дали могат да покажат от апаратната самата таблица? Всички оперативни програми и за всяка програма са показани какви процедури са отворени към дадения момент. И там вече документа, който трябва да намерят в програмата иновации и конкурентоспособност, е отворена процедура за подбор на проекти. БГ целият номер, както вие казахте, завършващ на 2.040, подобряване на производствен капацитет в малките и средни предприятия. Това е в момента отворената процедура и там могат да се прочитат условията за кандидатстването с тези проекти, предложение и всичката информация, която би могла да се ползва от кандидатите. Все пак, за да не ги заблудим, значи, като говорим териториален обхват, аз имам предвид дали хората от селските райони могат да кандидатстват, ако имат микропредприятие, ако имат малко предприятие, ако имат средно предприятие, защото тази мярка е насочена само за тези предприятия. Микропредприятия, драги зрители, или ви ще им кажете? Ами, добре, кажете. Значи, кое е микропрограма е насочена за микромалки и средни предприятия. Има закон за микромалки и средни предприятия и там те са формулирани. Най-общо казвам, микропредприятието е с персонал до 9 души, малкото предприятие до 49, а голямото предприятие до 250. Е над 50, до 250 човека. Освен това, има и други два показателя. Един е какъв е оборота. Оборота годишния на предприятията и каква е стойността на дълготрайните материални активи, които има предприятието. Освен това, към закона за микромалки и средни предприятия има тълкование и кога едно микро или малко предприятие е свързано с друго предприятие, така че тези неща могат там да се проверят. Сега аз искам само да отбележа в началото, че най-важното нещо, което трябва да се знае за териториален обхват е, че с оглед избягване на припокриването на интервенциите между
оперативна програма иновации и конкурентоспособност и програмата за развитие на селските райони, всяка процедура прави някакви ограничения. Например, в тази процедура микропредприятията... В процедурата, която е по оперативна програма, да, конкурентна способност. Да, значи в тази програма микропредприятията, които имат възможност... Микро до 9 души персонал. Да, така. Микропредприятията, които имаха възможност в програмата за развитие на селските райони да кандидатстват по подмерка 641, трите сектора, които бяха отворени. Ние ги коментирахме с вас, нали? Коментираме трите сектора. Един е беше производство, други услуги, третия е занаяти. Те, след такива, като са такива... кандидатствали там, нямат право да кандидатстват. Тук вече нямат право да кандидатстват. Освен това, има ограничение и свързано с секторите, в които се кандидатства. Пак не може да има припокриване в преработвателните дейности, които се субсидират по селските райони, с преработвателните дейности, които се субсидират по 4.2 в иновация и конкурент. Драги зрители, нека да кажем и това, което е много важно, че оперативна програма иновации и конкурентна способност, която дава възможност на малки и средни предприятия да кандидатстват, е за производствени нужди. Нещо, което представлява производство. Не става въпрос само за материално. То може да бъде интелектуално производство, може да бъде издателска дейност, може да бъде и свързано. Но това нещо да е ясно, че не става въпрос за финансиране. Някой иска да прави услуги. Трябва да е свързано с производство, да има някакъв продукт, който да бъде произвеждан. Може да е електронно производството, нали, да произвеждаш, нали, чипове, може да произвеждаш продукти други, но трябва да има продукт, който се произвежда, да не е услуга. Това нещо е много важно. И в продължение на това, което вие казвате, е важно да се види в процедурата какви производства с какъв код на инвестиционна дейност са допуснати. Значи, тук в тази процедура имаме високотехнологични и средно високотехнологични промишлени производства. Те са с кодове С, определени от тях C20, 21. Нека да кажем на нашите зрители, че кодовете, драги зрители, се намират в Националния статистически институт. Може да отворите сайта или пък вие самите, когато извършвате вашата дейност, вие самите сте регистрирани вече като дейност, която е свързана с определен код. Но този код в Националния статистически институт е от 2008 година, са кодифицирани всички дейности в България. Всеки един може да провери към кой код принадлежи неговата работа, за да може да види дали може да кандидатства за финансиране, за инвестиционно, повтарям, финансиране по програма конкурентна способност. Искам още нещо да добавя. Искам да ви кажа, че въпреки всичко, когато тръгнете да си правите проект, трябва да отидете, въпреки всичко, да установите връзка, може и по телефона, с Националния статистически институт, защото има някои изменения и някои тълкувания, които могат да отпратят вашата дейност не в точно в този код, защото самия код пък си има подточки, нали така, да, господин Ангелов, за да може да не се накрая труда ви да не отиде на празно и да ви кажат, ами ви с вашия код сте недопустим да участвате. Това нещо значи, драги зрители, за тези, които по-късно са включили телевизорите си, искам да кажа, че тази вечер с моя гост Ангел Ангев, експерт по европейски проекти, изготвяне на европейски проекти, с него заедно ние разглеждаме оперативната програма конкурентна способност, която дава възможност на хората от селските райони също да кандидатстват, но както ви каза той, микропредприятията, тези, които са до 9 души, те не могат да участват. Но микропредприятия до 9 души, които са в градовете, могат да участват по тази програма конкурентна способност. За малките предприятия и за средните предприятия, там ограниченията са по-малко и те са свързани основно. Ако имате малко предприятие, имате 10 до 49 души, това е малкото предприятие. Ако вие имате това предприятие и то не е ползвало до сега средства по програмата за развитие на селските райони. И това, което иска да ползва като средства, не е технологично свързано
технологично казвам, с производството на храни, с производството, нали, което е в програмата на селските райони, тогава може да ви откажат. Но в общи линии средствата, които се дават, не са малко. Сега господин Ангелов ще ви каже какви са минималните, какви са максималните средства, които... Господин Петров, аз искам да добавя още нещо към кодовите на инвестиционна дейност. Значи, всяка фирма, всяко предприятие си има свой код на инвестиционна дейност. Допуска се предприятието да има и допълнителни кодове на инвестиционна дейност. Важното в тази процедура е, че когато се кандидатства по нея, проекта, който може да бъде допустим, е по кода, който има най-голям обем на производство в предприятието. Не може да се кандидатства по един допълнителен код, защото може да имаш няколко производства. Да. Значи, ако има един основен и два допълнителни, но обема, основният обем на предприятието е по основния код, може да се кандидатства по този предмет на дейност на основния код. Кажете на нашите зрители, когато се разглежда, когато се разглеждат все пак кандидатите, нали се гледат 3 години назад, какво са произвеждали. Кажете няколко думи за това. Това е свързано с пояснението, което дадах, че се гледа кой код е преобладаващ в дейността на предприятието. Но за 3 години назад. 3 години назад. Не само в последната тези, година. И това тези 3 години са 2015, 16 и 17 година. 18 година няма да участва като резултати, въпреки че крайният срок за подаване на документи е 21 май, тъй като процедурата беше отворена на 7 декември, а на 7 декември нямаше приключени 18-та година да. Отчети, така че това е нещо. Господин Ангелов, искам да кажете все пак, или аз да кажа на нашите зрители по-добре, вие да гледате така по-нататъка нещата, защото също са важни. Ще ви попитам след малко за разликата между това, че могат да кандидатстват и по тази програма, оперативна програма, могат да кандидатстват по тези, критерии, но могат да кандидатстват и чрез de minimis. Там е, нали, другата система и нашите зрители я знаят. Драги зрители, отново казвам, за да видите подробно това, за което говорим, можете да напишете в интернет търсачката ви ISUN 2020 и там в ISUN 2020 да отидете в отворени проекти, отворени, които са, и оттам да отидете в програма иновации и конкурентна способност и да видите 2.40. Тя е предпоследната, доколкото знам, в програмата. И там да се запознаете с всичкото това нещо, което в момента ви го говорим. Има документи, има съответно как да, откъде да погледнете и да се ориентирате. Ние сме гледали там с господин Ангелов и от това и вие може да се ориентирате. Наистина, там има 175 милиона лева, които са за малки и средни предприятия. Някои ще кажат, ама те гербаджиите ще се ги разделят помежду си. Искам да ви уверя, че в днешни дни вече, с много мъки, с много и включително и така заплахи за наказание, България въведе една значителна прозрачност в процедурите. Има едни момченца в Брюксел, които наблюдават и ще гледат какво става по тази програма. Как се подават проектите. Дали тези, които са оценени, са оценени на това, което са подали. Защото всичкото е в интернет, всичко е достъпно. Искам това нещо да знаете, голямата разлика, която е с предишните години, че сега вече има контрол и той е много сериозен. И ако някой реши да урежда свои хора, да прави там и да променя критерии, ще бъде хванат при едно оплакване, разбира се, което бъде подадено. Така че, вярвайте в това, което ви говоря, наистина се откриват добри възможности, възползвайте се, не оставяйте се тези хора, които са по-готови да рискуват, те винаги да ги виждате как получават европейски пари и да кажете, ма той има връзки там, дават му ги от ГЕРБ. Не е вярно това. Има значителна прозрачност и значително следение на потоците. Най-малкото по тази програма оперативна способност, която се дава, е най-малката сума е 100
хиляди лева. Нали 100 хиляди лева? Не е... Да, значи... Кажете и това. Минималният размер на безвъзмездната помощ за всички микромалки или средни предприятия е 100 хиляди лева, а максималният размер на безвъзмездната финансова помощ за микропредприятие е 500 хиляди лева, за малки предприятия е 750 хиляди лева и за средни предприятия е 100 хиляди лева. Сега, по-нататък, ако проекта се изпълнява по de minimis програмата, тогава максималният размер на безвъзмездната финансова помощ е левовата равностойност на 200 хиляди евро. Така е. Господин Ангелов, кажете няколко думи за процентите, които се дават по тази програма и колко трябва да се доплатят самите. Това е така наречения интензитет на... Научете се, драги зрители, вече на тези термини, нови термини, интензитет на подпомагане. Интензитет то означава, на безвъзмездната финансова помощ. Колко процента ще ви даде фонда, колко процента ще трябва да доплатите така. Вие. Е, сега господин Ангел ще ви каже интензитета в скоби. За микро малки... Частта, която ще получите от Европейския съюз. За микро и малки предприятия интензитета е 70%, когато предприятията са на цялата територия на Република България, с изключение на Югозападния район. Югозападния район включва област София, област София-град, област Перник, област Кюстендил и област Благоевград. Така че... Каква е там интензивността? Колко процента? Интензитета ще... там е 45% за микро и малки предприятия, а за средни предприятия интензитета там е 35%, в останалите региони е 60%. Господин Ангелов, сега, искам тук сега... Тук имаме още едно условие обаче, че когато проекта е по програма de minimis, тогава е интензитета на безвъзмездната финансова помощ е 70% за микро-малки и средни предприятия на територията на цялата страна. Тоест, Югозападния район също получава по-висок интензитет. Господин Ангелов, тъй като вие сте правили много проекти в най-различни сфери, искам да ви попитам за един пример. Примерът е следния. Ако аз съм едно малко предприятие и искам да се направя инвестиция, между другото, дали няма да е добре да кажем отделните групи от производства, които в които могат да се инвестират, защото вече ние показахме на нашите зрители в кои групи могат да инвестират, но моят въпрос беше, ако е възможно да им разбиете и да им кажете на хората, примерно полагат им са 100 хиляди лева. 100 хиляди лева искат да получат и съответният човек се намира в град Трявна и той иска да инвестира в високо... Те са разделени на три групи. Едната е високотехнологична, другата е с по-малка технологичност, а третата е вече с най-така ниска технологичност и иновативност. Те са в... много отношения, средства, които, драги зрители, трябва да знаете, че ще ви бъдат дадени или, както е модерно, реимбурсирани. Реимбурсирани, сега такива термини трябва да ги научите, едва когато се завършите целият проект. Това е, че го знаете. Трябва да имате целият проект завършен и тогава ще ви дадат 100 000 евро. Значи ли това, господин Ангелов, че след като е 70% примерно интензитета, или пък процента, който ще получа аз в Трявна и си влагам парите в производство на примерно на една инсталация за производство на опаковки. Или пък искам да се направя един принтер, който да струва, нали, обаче професионален принтер, дето да струва много пари. Значи ли това, че моят цялата ми инвестиция трябва да бъде 140 хиляди лева, примерно, и от тях аз да смятам 70%, че ще ми дадат. Това ли е? Това значи, ли е начина? Примерно 140 хиляди лева... Интензитета означава процент на безвъзмездната финансова помощ от размера на инвестицията, която се прави.
Ако вие направите инвестиция за 200 000 лева, при интензитет 70%, това означава, че ще получите безвъзмездна финансова помощ в размер на 140 000 лева. Останалите 60 000 лева аз трябва да ги платя, но така иначе обаче аз трябва да съм дал всичките 200 000 лева. Това трябва съм взел кредит. Това си е принцип в европейските програми, че субсидията се изплаща след извършване на инвестицията. Но аз продължавам това нещо да го повтарям, защото може би някои от зрителите могат да ми се разсърдят за това, но, драги зрители, много от вас все още се надяват, че ще получат средства от Европейския съюз, но те не се получават, те се връщат след като са вложени и всичко зависи от това дали нашата страна си е направила сметката добре както трябва и е отделила съответните пари, за да подпомогне, както други страни правят, съответния производител да участва в, примерно, в част от лихвите. Или пък да му даде ниски лихви за тия 200 милиона лева, които ви казах в началото. Ами, значи, Петров, нека да кажем, те са в точка 5. Основните, значи, те са, айде аз да ги кажа, високотехнологични и среднотехнологични производства. Това са с код С, драги зрители, каза ви вече господин Ангелов. Това са производство на химични продукти, производство на лекарствени вещества. Тук обръщам внимание. Производство на компютърна и комуникационна техника, електронни и оптични продукти. Те влизат в това. Електрически съоръжения. А производство, даже представете си на машини и оборудване, които имат общо или пък специално предназначение, така че това важи за малките и средни предприятия, които наистина при интензитет на знание и услуги, тогава вие попадате в код G. И този код се отнася за издателска дейност, отнася се за производство на филми и телевизионни предавания, на звукозаписване, издаване на музика. Това са в тази част, попадат също радио и телевизионната дейност, тези, които имат, така да се каже, и видео продукти, които включват се тук и между другото се включва и един код M. M, и то е M72, който включва научно-изследователския развой на дейност. Това е важно, драги зрители, да го знаете, че по тази програма за иновации и конкурентна способност 2.040 по нея могат да кандидатстват и хора, които се занимават с научно-изследователска развойна дейност. И тук сега се включват производство на напитки, хранителни продукти, но казахме, не се бъркайте тези, които по-късно са се включили, ако вие попадате в селски район и във ваше обхват е селската програма, то тогава могат да се занимават с производство на храни, напитки, хора, които живеят в вашите окръжни центрове и в техните общини. Защото в много отношения те пък нямат достъп до мярка 4.2, която имат хората в селските райони. Затова е направено така. Оперативна програма «Конкурентна способност». Дори, драги зрители, за обща култура, влезте в програма ИСУН. Натиснете ИСУН 2020. Влезте в програмата «Открити процедури» и там отидете на тази конкурентна способност и вижте мярката 2.040 накрая, цифрите са, за да се запознаете и да видите, че наистина може да кандидатствате и да получите помощ за вашия бизнес. Сега, тук може би някой ще се обадят, начакайте, в България има голям ресурс на дървен материал, нали, имаме производство свързано с хартия. Драги зрители, специално за пелетите, защото някой може да се изхитри да иска да прави пелети, по тази програма и да получи пари. Може, представете си, може, нищо, че се прикрива с селската програма, но ако суровината за пелетите е само от отпадни производства, а не да се дребни и да се прави дървен материал, както много хора правят пелети сега. Трябва да се взема с търготината и това да е сигурно. И това може да стане, примерно, в едно предприятие, което има дървообработване, да се направи едно малко предприятие, което пък да се занимава или средно с производство на пелети от отпадните продукти. И тук може да влезете в това. Производство на мебели, между другото, влиза тук.
влиза в тази програма. Знам, че има много малки предприятия, които се занимават с обработка на дървен материал. Заинтересувайте се, влезте, за да видите, че има хляб и за вас. Няма да имаме тази вечер, драги зрители, телефонни обаждания, защото е доста интензивно информацията, която искаме да ви предадем с господин Ангелов. И сега искам да попитам господин Ангелов, какво ще кажете за допустимите разходи? Допустимите разходи, по които, които се допускат да бъдат финансирани по тази програма. Това, което трябва да се знае като начало е, че са допустими две групи разходи в тази процедура. Първата група са разходи за придобиване на машини, съоръжение, оборудване, представляващи дълготрайни материални активи, които са необходими за изпълнението на проекта, за който се кандидатства. Машини, съоръжение, оборудване. Това е. Значи, това е много важно, нямаме допустими разходи за строителство. Машини, съоръжение, оборудване. Това е първата група разходи. И втората група разходи, които са допустими, това са разходи за придобиване на специализиран софтуер, включително за неговото разработване, които представляват дълготрайни нематериални активи, необходими за изпълнението на проекта. Може ли това ще да повторите, защото е изключение от останалото? Разходи за придобиване, ето цитирам го, придобиване на специализиран софтуер, включително за неговото разработване, представляващи дълготрайни нематериални активи, необходими за изпълнението на проекта, като тези разходи, тази група разходи, могат да бъдат на стойност до 200 000 лева. Те са ограничени. Останалите разходи за машини, съоръжение и оборудване са ограничени до размера... А може ли само за това да ми бъдат разходите пък? Аз питам, само за това да ми бъдат разходите, в смисъл, нали, минималната стоеност е 100 000 лева. Аз мога да се взема една компютърна система по-сложна, примерно за 20 000 лева, и да ми бъде 100 000 лева, да ми бъде, целият проект да е за 120 000 лева. Нали, аз съм малко предприятие. Значи, целият проект, когато си вземете компютърна система, значи, там има и дълготрайни материални активи. Да. Така че, това е допустимо. Допустимо е. Значи, да. Защото аз познавам много, драги зрители, познавам малки фирми български, които се занимават и изнасят интелектуални продукти зад граница. Работят изключително само за външния пазар. Някои от тях произведат и компоненти. А това нещо за хората, които се занимават в градовете, е много важно, но също и за селските райони. Там обаче, както казахме вече, фирмата трябва да е малка, в смисъл да има 10 човека най-малко. В селските райони, в България, всички райони са селски, отново да повторя, защото много хора може би не знаят, всички общини в България са селски, с изключение на общините, в които център е областния град или център на общината, най-големия град, е Димитровград, Казанлък, Асеновград или Дупница. Във всички останали общини се водят като селски общини. Хората на Запад не ги наричат селски, а ги наричат неразвити общини с неразвита инфраструктура. Може ли аз да добавя? Добре. Критерия за селска община е община, в която няма населено място с повече от 30 000 жители. И в такъв смисъл, както вие споменахте, част от градовете, това са Асеновград, Димитровград, Казанлък, Дупница, Горна Оряховица и Свищов. Това са в България не областни градове, които не са селски райони. Ако някои общински съветници от градове като Горна Оряховица, като Нова Загора, ако те ни наблюдават, да подскажат на кметовете си да не искат да увеличават броя на населението изкуствено чрез присъединяване на околни села, защото минавайки тази граница, те ще се лишат до голяма степен от възможността
да участват по програмите за развитие на селските райони. То по-лошото стана, че много села покрай големите окръжни градове, които на времето положиха неимоверни усилия да станат част от общината на окръжния град, сега вече не са селски райони. Вие знаете, във вашия избирателен район има такива села, които са от другия край на Баира над Сливен и те точно не попадат, защото са в община Сливен. Аз искам да се върна към дълготрайните нематериални активи, само да добавя, ли? Компютър и софтуер, да, но искам да добавя, че когато това е свързано с производствения процес и подобряване на параметрите на производствения процес. Това е не много става важно. Дума за компютърно оборудване и софтуерно оборудване за административни нужди. Или пък за услуги. За административни нужди. Значи, това е определено... трябва да е свързано с производство. Трябва да е свързано с подобряване параметрите на производствения процес. Нека да погледнем следващата точка 14.3. От тази, тя е на 36-та страница, мисля, за да видим кои са недопустимите пък разходи, защото господин Ангелов, това е нещо, което много често така е причина да се провалят и то хубави проекти, защото хората не са погледнали кои разходи не са допустими. Аз не бих се взел да коментирам недопустимите разходи, защото тази 14.3 точка, която вие цитирахте, е повече от две страници и ще ми може би да четем много. Може би най-важните. По-важното е да се знае, че не са допустими разходи, които както дълготрайни, така дълготрайни материални активи, така и дълготрайни нематериални активи, които не са свързани пряко с изпълнение на производствената дейност, подобряване капацитета на производството, разширяване на неговите възможности, усвояването на нови продукти. Това е по-важното. Иначе, какво да ви кажа? То може да ги цитираме. Разходи за страховки, за купено оборудване, разходи за банкови такси, и комисионни непредвидени разходи. Ама не, кажете ги, защото понякога наистина се получава така, че хората се сърдят, направили с проекти. Между другото, може ли някой така от нашите зрители, ако реши да седне да се напише проект, защото има такива, между другото, в документацията, напътствие как да се напише проект самия човек и да го внесе. Драги зрители, тези проекти се внасят по електронен път, така че всеки, който има компютър, може да се направи труда. Примерно, може ли да го напише проекта и той да бъде внесен? Може да напише, разбира се. Значи, там си има указание какви документи са необходими и как се внасят, така че това не е проблем. Нека да се върнем на разходите. Аз искам да кажа няколко основни неща, а не да ги чета всички тези разходи, защото... Кажете, защото това е важно. Има принципни неща. Значи, не са допустими за субсидиране разходи, макар и свързани с пряката дейност на проекта, които са започнали да се изпълняват или са завършени преди да е подарено проектно предложение. Много е важно това. Да няма нещо, защото... Преди да е подарен формуляр за кандидатстване... Не може ли да се скрие това направеното? Как да го скрие? Сега... Нали, тези разходи са отчетоводени и те си имат документи за тях. Няма как да стане. Имат си разходи за покупка. Аз нарочно питам, защото много от зрителите по същия начин питат, аз съм се започнал нещо да си го реализирам. Няма ли да ми го признаят това нещо, когато свърша целият обект? Не. Аз им казвам, те ще дойдат. Не само това, ще направят снимки. Ще направят снимки на болтовите, за да може да е ясно, значи, там вече че, по проекта, че започваш в тази... По съдържанието на проекта. Да. Сега, другото съществено нещо е, че не са допустими разходи, които не са свързани с икономическата дейност, която е цитирана и по която се изпълнява проекта. Тоест, не може да се правят разходи за друга допълнителна икономическа дейност. Икономическата дейност, драги зрители, това е дейността, която сме посочили с посочването на кода,
Вие казахте там, че може да има няколко кода в рамките на дадено производство, но този, който е основният, който е с най-голям приоритет в дадено производство, това е кода, по който вие трябва да се съсредоточите и нищо друго в страни не може да влагате, защото такива са условията на кандидатстването. Примерно, още бих добавил, че не са допустими за субсидиране разходи, извършени за дълготрайни активи втора употреба. Това си по всички програми. Казах вече за компютърно оборудване и софтуер за административни нужди също. Тук не са необходими... Компютърен софтуер за производство, компютърен софтуер, с който аз искам да правя софтуер и да предлагам продукти. Примерно искам да правя предпечатна подготовка, което е продукт. Предпечатната подготовка е на компютъра. Това нещо ще ми разрешат да си купя компютър и софтуер, нали? Значи, аз ще го прочита точно. Не са допустими разходи за закупуване на дълготрайни материални активи и дълготрайни нематериални активи, които не са пряко свързани с постигане на целите на процедурата. А целите на процедурата бяха подобряване капацитета, разширяване производство, състоянието на нови продукти. Това е. Значи това трябва да е ясно на нашите там зрители, че няма да има вратичка тук, някой да се вземе оборудване, което е така, да посочи едно, пък да го използва после за друго, защото така е, драги зрители, в Европейския съюз, Европейската комисия дава тези разпоредби, при които трябва да се спазват условията. Имате ли нещо друго да добавите по недопустими разходи, които да бъдат... Могат ли да бъдат разходите? Примерно, аз, защото това много често ми се оплакат, аз не случайно ви давам. Аз съм получил една оферта и с нея съм кандидатствал. След това ме мотаят половин година, една година и се оказа, че тази оферта е стара. И в момента, в който аз отивам да купувам оборудването, и хората ми казват, чакай, този принтер струваше преди една година 90 000 евро, но ние направихме и неподобрения тук, нали, изменихме го, той е по-бърз, по-ефективен, сега струва 106 000 евро. Аз мога ли да го купя и да го предложа, като това е... Какво стане с тия? Няма ли да излъжа по този начин? Сега, вижте, господин... Айде да им как ще решите този Петров, въпрос. Тук въпросът е принципен за всички програми, така да го кажем. Тъй като понякога процедурата по проверка и одобрение на проекта отнема доста по-дълго време, отколкото нормативните 3 месеца, примерно, записани в програмата, е нормално даден вид оборудване да е спряно от производство. Примерно, вие сте подали проекта месец ноември, оборудването обаче от 1 януари, това, което е било актуално и вие сте го договорили, отговаря на вашите изисквания, както по параметри, качество, възможности и цена, от 1 януари вече не се произвежда. А се произвежда нова модификация, която е по-добра, в даден случай може и да е по-евтина. Тогава замяната на това нещо става като се поиска анекс за тази замяна. И принципът е да не се извършва плащане и покупка на ново оборудване, друго оборудване, преди да се поиска тази замяна в договора. Значи, не са такива зверове в управляващия орган на оперативната програма. Не. Спокойно, драги зрители, искам това да ви въпрос, предупредя. Това не е за една програма. Искам да ги предупредя нашите зрители за това. Драги зрители, наистина в нашата администрация има изключително неетични, бих казал, служители, хора, които седейки зад бюрото, започват да се чувстват много силни, много големи, много важни, които не обръщат внимание на така наречените бенефициенти или получатели на европейски средства. В такъв случай искам да ви обърна внимание, че вие може да се обръщате през всяко време, може би има там 10-20 дена преди, значи по тази програма, която говорим, крайният срок е 21 май. За да си внесете проекта. 10-15 дена преди това вече не могат да се задават въпроси, но вие може да задавате въпроси и те са длъжни и наистина отговарят
от управляващия орган на всички въпроси, които са зададени. Освен това, аз ви съветвам, вече за четвърти път ви казвам, да се натиснете програма, да напишете в вашата търсачка, в интернет търсачката, да напишете ИСУН с големи букви, може и с малки, 2020. Тогава ще влезете в този портал, който е за всички програми, и селски, и градски, и всякакви програми, и там вие ще отидете и ще натиснете бутона за открити процедури. И там в открити процедури ще ви излезе списъка на всичките оперативни програми и програмата за развитие на селските райони. Там ще видите в този списък ето тази програма, оперативна програма иновации и конкурентна способност. И като натиснете там, в дългия списък ще отидете в най-предпоследния ред, мисля, че там с многото букви и цифрички отпред, най-накрая имате 2.040. Това е мярката, за която говорим сега в момента, която подкрепя малкия и средния микробизнес. Това говорихме с господин Ангелов и там ще видите всички тези документи, които са ми необходими. Там ще видите и списъка на въпросите, които са задавани и как им е отговорен от управляващия орган, защото много от въпросите ви засягат и вас. И не само това. По тези въпроси вие изобщо може да получите представа как да се подготвите по-добре, да кандидатствате и да видите. Примерно, аз се обръщам, защото телевизия СКАТ е телевизия, която до голяма степен е свързана с каузата на НФСБ. Може да се обръщате, драги зрители, към нашите областни управители, към заместник областни управители. Може да се обръщате към областните координатори на НФСБ, които ще ви насочат по какъв начин, защото те знаят към кого да се обърнат, аз не мога да ви кажа, защото това е реклама, но информационно може да се обърнете към тях и да ги попитате към кого да се обърнат, за да може да ви дадат помощ и хора, които да се развиете проекти и да вземете пари. И тъй като нашето време отива вече към своя край, господин Ангелов, ако може да кажете няколко думи в заключение. Много съм доволен от вашето така вещо участие в това предаване. Аз искам да обърна внимание накрая на потенциалните кандидати, че първото нещо, което трябва да проверят е дали тяхният код на инвестиционна дейност, основният код или кода, в който имат най-преобладаваща дейност, съответства на кодовите посочени в тази програма. Това е първо. И второ, дали не попада в някой от кодовите, които са цитирани като недопустими. Неприложими и недопустими. Значи, защото те са на другата страница, обратно. Да, защото това е много важно. Значи, първата проверка трябва да стане за кодовите, които са допустими, и втората проверка трябва да стане дали не попада в кодовите, които не са допустими. И едва след това вече, ако имаме такава допустимост по кода, се правят вече по счетоводните баланси за последните 3 години, по отчетите за заетите лица, по справките за дълготрайни и недълготрайни активи, останалите параметри за допустимост на кандидата. И ако ми позволите, в последната минута само искам да добавя, че има още една възможност за извършване на кандидатстване на проекти от всички програми. Това е по така наречените местни инициативни групи, която програма работи и сега, по която програма могат да се вършат проекти и от селските райони, и от другите оперативни програми. И това е една много добра възможност за хората, които не са успели да кандидатстват, въпреки че в местните инициативни групи размера на инвестициите е много по-ограничен, отколкото е в нормалните процедури за кандидатстване, но това също е възможност, която аз бих препоръчал да се провери. Благодаря, господин Ангелов. Аз се надявам, че ще бъдете отново гост в предаването Нови хоризонти. Драги зрители, тази вечер ние разгледахме една по-особена група от проекти, които засягат селските райони, и то, както подчертахме, основно малките и средни предприятия в селските райони, където те могат да получат средства от оперативна програма иновации и конкурентна способност. Надявам се да сме били полезни за вас. Няколко пъти повторих, дано да не съм ви омръзнал с това, как да влезете, как да погледнете конкретно, и това е важно, за да можете да се ориентирате и да се подготвите вашия проект.
До нови срещи. Лека нощ на всички.